Дигаш тежко, храниш се чисто, но усещаш, че си в жесток застой. Проблемът най-вероятно не е в тренировката ти. Остави кантара и си пусни тези 4 изследвания веднъж годишно. Първо, витамин D. Ако той е нисък, буквално слагаш спирачка на тестостерона си и силата пада. 2. Феритин или желязо. Задъхваш ли се още след първата серия клек или тяга? Това не е слаба кардиоформа. Ако желязото е на дъното, мускулите ти остават без кислород, когато най-много ти трябват. Витамин B12. Стигаш ли до отказ? Значи, първото нещо, което прегаря, е нервната ти система. B12 е горивото, което я рестартира, за да не се чувстваш смазан на следващия ден. Първото е липидния профил. Повече мускулна маса означава, че сърцето ти работи извънредно. Ако добрият ти холестерол е нисък, качествената омега-3 в триглицеридна форма е първото и най-важно нещо, което трябва да добавиш. Разбери къде са твоите дефицити и не спирай прогреса си заради дребни липси. Зареди тялото си с формули, които доказано работят. Направи тези 4 изследвания и ако имаш нужда, поискай консултация от нас.